Добър ден, дами и господа! Аз съм Мария Владимирова, управител на магазини за цветя. Днес ще ви представя изключително интересно, рядко срещано, екзотично растение – портунела. Произхожда от Източна Азия и Малайзия. Родът наброява 5-6 вечно зелени храста и дребни дръвчета. Цветчетата са изключително ароматни, дребни, бели. След тях се появяват плодчета, които са от жълто-оранжево до червени. Листата са лъскави, зелени и прости. От всички видове фортунели се получават дълготрайни, красиви, стайни растения. Носят името на шотландският градинар Робърт Форчан, живял през 1812 до 1820 година. Той е пренесъл чаят от Китай в Индия, където е започнал индустриалното му производство. Освен това, много от познатите ни стайни растения той е пренесъл в Англия, а оттам и в Европа. Портунелата е изключително тополюбиво и светолюбиво растение. У дома я поставете на добре осветено място. През лятото е добре да се изнася на открито, но на място защитено от директни слънчеви лъчи. През зимата преберете растението в помещение, където температурата да не пада под 14 градуса. Необходима е висока въздушна влага. Пулверизирайте листата през 1-2 дена. Размножава се от връхни резници през пролетта при температура около 25 градуса. Младите растения се пресаждат всяка година. След 5 годишна възраст растението се пресажда само по необходимост. Почвата, която се използва, е смес от листовка, чемовка, хумус и пясък. През активният период на растеж, т.е. през пролетно-летните сезони, се подхранва с подходяща течна тор веднъж в месеца. Вредители по растението са червени акари и щетоносни въшки. От казаното до тук става ясно, че фортунелата е едно много приятно за отглеждане растение. То не създава никакви проблеми. Подходящо е за вътрешно озеленяване, както самостоятелно, така и в композиции. За днес това беше всичко от мен. До нови срещи!